Здравейте, аз съм Юлия от Кетеринг Миленови и днес ще ви разкажа поръчка, която беше не просто кетеринг, беше емоция, път, живот. Започнахме с малка доза хаос, пералната в къщи отказа и се наложи да пускаме бързо пране в обществена пералня. Всички майки ще разберат това усещане. Но както винаги, стегнахме багажа, качихме се в буса и поехме 10-часово пътуване, за да сбъднем поредното тържество. Тук ви показвам качеството на нашите продукти. За пореден път приятно изненадани от нашите дългогодишни доставчици. Веднага след пристигането започнахме на работа, заготовки, организация, логистика. Всеки етап преминахме степ по степ. Благодарим на нашите клиенти, че ни осигуриха приятен хотел за почивка, макар и кратка, след която на следващия ден се втурнахме с пълни сили в кухнята. Между другото, интензивно приемаме поръчки за България. Свържете се с нас на изписаните телефони. С радост ще бъдем част от вашето тържество, където и да се намирате. Поръчката беше за 370 гости, а менюто включваше селска салата, асорти млечни салати като предястие, основни ястия от ориз, гъбен сос, пилешко филе, пилешка кавърма, свежа зелена салата, 370 хлебчета, детско меню с пилешки хапки, пържени картофки, кетчуп, майонеза. Десертите бяха плата от бакалва и толумба, поднесени по много впечатляващ начин с фойерверки, и сватбената торта, триетажна. Първи етаж с чизкейк, втори етаж бъбългам с маскарпоне и последният ягодово кули с крем маскарпоне и включително сватбената пита. Всичко това при жега над 40 градуса и изключително предизвикателни условия. Тази сватба беше по-особена не само заради мащаба, а заради хората. Семейството беше от турски произход, изключително топли, сърдечни и възпитани хора, пълни с уважение и добрина. Благодарим от сърце за доверието и че бяхме част от тяхното тържество. Teşekkürler. За нас всяка поръчка е повече от работа. Това е кауза. Това е нашия път. Вече над 10 години вървим ръка за ръка с клиентите си. Важно е да се каже нещо съществено. Това не е само кетеринг. Кетеринг обикновено означава поръчваш, оставят ти го и до там. При нас е различно. Ние не само готвим. Ние сме на място, готвим на момента, подреждаме, аранжираме, следим до последната чиния. Ние не сме просто доставчици на храна. Ние сме шеф-готвачи, които си поръчваш за своето събитие. Ангажирани, отдадени и винаги до теб. До края. Сега се чудя колко от копиращите ще вземат тази мисъл и ще се представят така. Били сме първите, иновативни. Така ще си остане. Често питате къде се намирате. Истината е, че няма значение къде сме ние. Важното е къде сте вие. Ние идваме при вас. И винаги носим със себе си вкус, визия, труд, душа и естествено качество. Както виждате, вече сме почти на финала. Тук подготвяме едно свежо, топло и много апетитно основно меню.
Честно да ви кажа, самата чиния ни носи огромно удоволствие, защото освен класическата мешана скара, този път имахме възможност да създадем и нещо различно, богато основно ястие, което ни заради с още повече ентусиазъм и добро желание да бъдем и да дадем най-доброто от себе си. Почти стигаме към края на цялата организация и тук ще се зарадвам, ако видя вашите палчета нагоре, ако споделите клипчето и ако влезете в мой YouTube канал и се абонирате за повече ентусиазъм, разбира се. Искам още веднъж да благодаря за топлината, за усмивките и за позитивизма, който това семейство и техните гости ни подариха. Оставихме ги изпълничени и щастливи сърца, а ние си тръгнахме заредени с емоция, вдъхновение и благодарност. Специална благодарност и към Даниела и Гоце, които макар и не част от нашия екип с огромна отговорност и сърце, се включиха и помогнаха всичко, без да се жалят. На връщане пътят си беше тежък, но между всички километри и умората, съдбата ни среща с Бат Веско, тираджия с огромно сърце, което ще помним дълго време. Помогнахме и на други хора, които бяха останали без гориво в магистралата. Така е, където можем, подаваме ръка. Ако клипът ви е харесал, изгледайте го и в YouTube, абонирайте се, споделете, оставете ни коментар. Вие сте нашата реклама. Вие сте нашата сила. Продължавайте да ни последвате. Благодаря ви.